Здравейте! Добре дошли в нашия канал на Vlog Time. Прераждането. This challenge е What is in my mouth. Аз съм Мишо. Аз съм Веско. Аз съм Славе. Vlog Time. Vlog Times. Ние сме Vlog Time. Първи съм аз, Мишо. Ние ще играем на камък нож за хартия. Да. Чакай. Камък нож за хартия. Раз, два, три. Аз се... Както винаги аз съм победителя. Камък нож за хартия. Раз, два, три. Аз съм последен. Аз съм втори, ти си първи. Ами нека да започваме. Асистенте, хайде. Затваряй се. Вече сме големи, имаме бюджет. Кой ще е първи? Затваряй с очите. Ще да му запушим носа. Чакайте да стане. Няма ли да ставаме? Идиш му ги. Така, няма нужда, себе. Хора, моля ми се без... Моля ми се без гадни неща. Кажи ам. Палка. Йеее! Какъв вкус? Ягода. Точно така. Браво на момчето. Една точка. Аз съм Зависи. втори. Пак печеля. Ти си втори, ли? Да. Мишо, затваря очите. Само си вкарах. Не мога да му издокарам хилядното на псина. Кое е това? Ужас. Както Кога да не ми виждате, даде, хора, пидерас? той загуби и няма точка. 0 точки! Ай сега. Време е за Слави. Затваряй очи, запушвай нос. Бай го на... Цигара. Вие си Браво. пидераси, не е Една честно. точка. Да го Мисля, седна че по беше досега. изцяло равностойно. Никой не е ощетен. Така, приятели, до тук точките Една точка са имам аз. една точка за Слави, Последен рунд. една точка Решаваш. за Веско и Мишо няма точка. Той загуби рунда. Печели. Последен рунд, приятели. Ей, сега Последен да рунд, видим кой приятели. ще спечели, Веско или Славчо. Айде, Айде. Веско. Камък нож... Чакай, че... Това е камък нож за Камък хартия. ножица хартия. Не бе, продължаваме си, Това е Веско. камък нож за хартия. Елат си май малки имаме, бе. Затварям Нормален ли очите. си? Какво? Айде, затваряй очите, Веско. Затваряй твой рекет. Да. Не ми харесва как Мишо се гледа. Кажа. Няма, първо ще ми го доприш в устата. Кой е това? Май го той чека. Ще те убия. Обаче позна една точка за Веско. Така, мисля, че Съм доволен от това. е ред на Слави. Аз съм. А ти си, да? Да. Кураме ли? Може. Това бе да знаете. Кой е това? Връзката. Браво, една точка. Еее! Бай, как си ме олиганил, мама ти мръзи. Сега е ред на Славчо. Пъшка. Браво. Така, приятели,
Аз имам 2 точки. Веско има 2 точки, аз имам 1 точка. Мерси, че бяхте в нашия канал. Още. Още ли? Още. Айде. Няма победител. Няма победител. Вече става много мислим да ви даваме някакви работи, не знам. Давай, измисляйте, момчета. Кое е Веско, сега наред? затваряй уста. Веско. Внимавайте, то. Ще имам гъбичка до устата, брат. Нещо подава ли ми са въобще? Брат. Че е запушил носа. Отвори уста. Отвори уста, копеле. Не Отвори е гадно, уста. спокойно е. Отвори уста, че губиш служебно. Пръст! Браво. 3 точки. 3 точки. Така. То само на мен най-мизерни работи. Ми се падна колана, но знаеш как го издръбах. Нищо, аз искам да играя също. Нищо, че аз вече паднах автоматично. Брат, то вече свършиха нещата, ето тук няма 10 неща да измислим. Стоя сега да видим кой има малко. Хапя да знаете, ако се карате коя. Аре, касахилите, дайте по-бързо, е. Лъжица, пластмаса. Браво. То с много познае. Не е пластмасова лъжица. Пластмаса. В лица виж. Бъркалка е, бе. Лъжица е това, е педал. Лъжица ли беше? Да. Отива за сладоледа, ама. 2 точки, Слави. Ако Слави ни познае, Веско би. Дай нещо да не познае да приключваме това. MVP! Но той Слави е много добър до сега. Веско, ще отслабваш ли Няма скоро? го познай. Няма го познай. От цигари. Фак! Въй, това наистина ли е такова е? Да. Това си добре, той няма бутане. А това от земята ли го взехте? Не. Вижте да съм. Не знам. Песто ми го даде. Откъде го си? Къде го взехте? Спокой, ти ще измисли. Ти откъде си мислиш, че е пръчката? Пръчката не е проблем. Тя е било. Добре, спрете да познаят, някой се обърка нарочно да приключваме влога. Така, приятели. Колко Трябва да се стана объркаш. дълго е? Да играят на каменно ножица хартия, кой печели. Добре, ай, това е най-справедливо. Че вече не свършиха нещата. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Да не спреш влога преди да изключа тока. Така, приятели, мерси, че бяхте в нашия канал. Вок Тайм! Ще се видим. Влог